Банско филмфест 2017 година. Публиката бурно аплодира едно момиче, което се качва босо на сцената и се качва на каяк. Звучи ви откачено? Слушайте нататък. I think this is the first time I've sat in a kayak on stage as well. Мисля, че за първ път седя в каяк на сцена. I like it. Харесва ми. Имаме твърде малка представа за границите на човешките възможности. Чуваме всякакви невероятни, но истински истории за преминати рекорди по издържливост, бързина, смелост, ловкост. За да разберем отново и отново, че имаме твърде малка представа за границите на човешките възможности, ако изобщо има такива. Време е да се срещнете с Сара Олтън, една момиче като всички останали за възрастта си. Комуникативно, весело, с много чувство за хумор, с определени актьорски таланти и само с една малка разлика от останалите нас. Тя е направила околосветско пътуване сама и единствено разчитайки на собствените си мускули. А, не чухте добре? Тя е направила околосветско пътуване сама с лодка, велосипед и крака. Нещо като разходка в парка, която отнема просто няколко години. Още не ви се вярва. Слушайте от самата нея. Запалих се по гребането в университета. Участвах в отборно гребане, речно гребане, но докато проучвах, разбрах за нещо наречено океанско гребане. Именно такава беше първата ми голяма експедиция. Баща ми почина много внезапно и неочаквано. Преди това си мислех, че ще направя първата ми експедиция с група от хора. Но когато той почина, просто знаех, че трябва да направя експедицията сама и да я използвам като начин да преодолея мъката от смъртта му. Трябваше да я превърна в нещо позитивно. Затова реших да греба сама. Преминах през Индийския океан с гребане, започвайки от Юго-Западна Австралия, преминавайки през целия Индийски океан до един малък остров, наречен Мърчес. Първата ми нощ в Индийския океан. Първата ми нощ беше истинско предизвикателство, защото вечерта преди експедицията не бях мигнала. Така че бях много уморена, а греба с всички сили. Хвана ме морска болест. Бях толкова уморена, че започнах да халюцинирам. Бях убедена, че в каяка ми има още двама човека, на които трябва да повтарям да слязам. Всичко това продължи до следващия ден, когато успях да поспя малко. И така до тук съм изминала 445 мили и ми остават още около 2700. Рекордът на Гинес, който спечелих за тази експедиция, беше първата жена, прекусила сама Индийския океан с гребане. А по това време, освен това, бях и най-младата жена, прекусила сама, който иде океан с гребане. Очертава се горещ ден. Прекарах 124 дни в морето. 4 месеца. Това беше пътешествието, което ме вдъхнови да направя и околосветската експедиция. Става дума за експедицията ми от Лондон до Лондон. Тя започна през 2011 година и най-накрая успях да я завърша през 2015. Идеята беше да тръгна от Лондон. Стигнах от Лондон до Франция с каяк. Оттам с колело през Европа и Азия, чак до самия край на Русия. После отново с каяк до Япония и оттам слязох с каяк и колело до остров Хоншу. Още в самото начало, докато преминавах през Япония с колело, срещнах един китаец на име Гао. Той беше силно заинтригуван от колелото и експедицията ми и ми каза, че той също искал да поеме на велопътешествие.
но не можел. Тогава му казах, разбира се, че можеш. Всеки може стига да поиска. Просто трябва да вземеш една раница и едно колело и да опиташ. Но той се чувстваше, сякаш твърде много неща го спират. Половин час по-късно обаче, той ме настигна и ми каза, че искал да дойде с мен. Първоначално си помислих, че не ми се иска някой да идва с мен, но после размислих. Вече му каза, че може да го направи. Трябва да кажеш да. 2 дни по-късно се срещнахме с Гао и заедно прекусихме 4000 км на колело чак до Пекин. Заедно преминахме през пустинята Гоби, където температурите достигат до 50 градуса по Целзий през деня. Имаше пустинни бури, колелата ни се чупеха постоянно, беше ни много трудно. За мен беше невероятно да видя как Гао израства и от много притеснителен човек постепенно започва да добива увереност и сила и започва да помага на другите да поправят техните колелета. Следващата част от експедицията беше да прекося с каяк Северния Тих океан, достигайки до Канада. Но след един месец ме застигна тропическа буря, което не беше много приятно. Тръгнах с каяка от Япония и през май 2012, очаквайки може би да прекарам 5-6 месеца в открит океан. Но след 3 седмици се чуха прогнози, че идва голям тайфун, което е като ураган. Тайфунът ме застигна седмица по-късно и вече се беше разсеял до тропическа буря. Но все пак това си е доста сериозна буря. Но аз реших да остана в каяка, вместо да изчакам бурята да премине. За съжаление, след това каякът ми беше в толкова лошо състояние, че се наложи да ме спасяват. Наложи се да оставя каяка в океана и да се прибера вкъщи. Бях тъжна, че се налага да изоставя лодката си. И може би си мислите, защо все пак е само лодка? Когато си сам в океана, лодката е най-добрият ти приятел. Вие сте отбор. Да преживееш тропическа буря всъщност не е нещо, в което човек може да бъде много деен, защото веднъж застигналите няма много какво да направиш по въпроса. Не е безопасно да си навън. Трябва да се вържеш с колани за каяка и трябва да знаеш, че няма как да не се преобърнеш. Каяка е направен така, че да изплава в правилна позиция. Но така или иначе, трябва да се вържеш. Иначе бурята ще те изхвърли от лодката и ще те разбие в стените. За мен по-важното беше как ще премина през бурята психически. Как да запазя спокойствие, но същевременно как да остана съсредоточена. Така че написах на едната си ръка «Усмихвай се», а на другата «Дишай», казвайки си, че може би тези две неща ще ми помогнат да премина през тези кошмарни условия. Опитах се да гледам снимки на семейството и приятелите ми, които бях залепила по стените на каяка, и да си мисля за тях и как ще ги видя отново. След като се прибрах вкъщи, започнах веднага да си мисля за новата експедиция, но се оказа, че трябваше първо да осмисля травмата, която ми беше нанесъл океана. Не ми беше никак лесно. Но все пак се върнах с нова лодка, наречена Щастливи чорапи.
Мисля, че е време лично да ви запозная с щастливи чорапи. Ето я и нея. От край до край тя е дълга точно 7 метра, което ще рече 7 големи човешки крачки. Сигурно се питате дали това е голям или малък каяк, а отговорът е, тя е перфектният размер за един гребец. Следващата година отново бях в Япония, готова да поднови експедицията. Целта отново беше да греба до Канада и отново нещата не преминаха така, както си ги бях представила. 4 месеца по-късно не бях и на половината път, което ще рече, че не напредвах достатъчно бързо към Канада. Затова започнахме да мислим за други опции, а в Тихия океан нямаш много варианти. Затова решихме да греба на север. Алеутските острови се простират от континентална Аляска през Тихия океан и Берингово море на север. Има малки отдалечени общности в различните части на островите. Това, което аз направих, понеже времето беше много лошо и не напредвах достатъчно към Канада, се отправих на север към остров Адак, който е част от Алеутския архипелаг. Тази част от света е голямо предизвикателство за човешките сили, защото под теб имаш студените води на океана, студения океански бриз и горещия полъх от Тихия океан. Има много бури, много силни ветрове и тъй като Алеутския архипелаг е вулканичен, това означава, че под океана има големи амплитуди в топографията. Има много издигания и пропадания, което ще рече, че когато океанските течения преминават през островите, те те завихрят в бързи и силни потоци. Беше ми много трудно. Алеутския регион е едно от местата, където са се появили първите прототипи на каяка. Така че за мен беше много специално да преминавам през тези места, където хората са гребали хиляди години преди мен. Достигнах брега през пролетта на 2015 година, след този труден зимен цикъл. И най-накрая бях готова да се отправя към Лондон през Атлантическия океан. Здравейте, обажда ви се Сара, директно от Щастливи чорапи. Намираме се в щата Масачузетс, Съединените американски щати, и се подготвям да прекуся Атлантическия океан. Отплавах в средата на май месец и отново ме очакваше дълго и трудно прекусяване на океана. В тази част на океана времето е много променливо. Долу, при Карибските острови, често се заформят урагани. Има много ветрове, които не духат в посоката, в която искам. Тук няма тропически ветрове, така че беше дълго и трудно плаване. Намирах се някъде тук. Оставаха ми, може би, още близо 700 мили до края, когато чух за ураганът Хоакин. Той се бе сформирал тук, около Карибските острови. Но според прогнозите, вместо да се насочи към континентална Америка, се очакваше да се насочи към мен. Синоптикът ми ме уведоми за това и ме попита: какво ще правиш? Ще продължиш да гребеш или ще се прибереш? Но имай предвид, че ще бъде по-страшно от тропическата буря в Тихия океан. И тогава склоних да се прибера. Преминаващ кораб ме взе. Той се бе отправил обратно към Канада, така че се върнах с него и хванах самолет обратно към Англия. Някои хора си мислеха, че веднага ще взема нова лодка и ще се върна, но си казах: не, това беше. Мисля, че постигнах всички цели, които си бях поставила за тази експедиция. Прекусих с колело от най-южната точка на Англия до Оксфорд и достигнах до Лондон с каяк, какъвто беше планът. Много хора се присъединиха към мен, много ученици ме посетиха и на 3 ноември 2015 най-накрая се върнах под Tower Bridge. Мисля, че историята ми е изградена от много нишки. В нея се разказва за едно голямо усилие, за една мечта, за предизвикателства, за открития и падения. Това беше едно пътешествие, в което открих себе си.
Едно пътешествие, в което успях да оцелея на няколко пъти. Мисля, че ако баща ми беше жив, би бил много горд с мен. Би бил много заинтригуван и би ме подкрепил безусловно. Даже може би щеше да се присъедини към мен. Това щеше да бъде невероятно. Книгата на Сара се казва «Да се осмелиш да го направиш». Може би, освен да я прочетем, ще страхотно да си казваме тази фраза всеки ден. Защото очевидно невъзможни неща няма.